Здравейте, приятели! Аз съм Петко, вие слушате Рацио Уикли, седмичният подкаст на Рацио за най-интересното от света на науката за изминалата седмица. привет на нашите слушатели и на хората, които ни гледат в YouTube. Още в началото казвам, ако може да кликнете един лайк или един сабскрайб, това би било много, много полезно за нас. Също така може да разкажете за това какво правим на ваши приятели. Това прозвуча ли като отчаян зов, Беникова. Ми не знам, Петко, ама какво... Какво правим всъщност не? Дай, дай малко повече информация. Какво толкова правим, че което хората се заслужава? Нали? Е, опитваме се да, да, обясняваме света на хората и да го правим малко по-интересен и смислен. Никола. Това, е това звучи Животът е сив. Това, това звучи по-готино, отколкото начинът по който да спим всяка вечер. Ще си го пускам на запис, за да се успокоявам, че съм Заспива, Заспиваш като бебе, с писъци, докато се да, умориш. Да. Много да. лошо, Никола. Много лошо. Добре, приятел. Днес си ни подготвил интересни новини. Естествено, повечето хора, които са видяли и кликнали на заглавата, вероятно знаят, че фокуса ни днес ще е Нобеловите награди. Но пък ние традиционно ще си минем през космическата тема, като тази седмица се случи нещо много яко! Просто mm -hmm. аз го гледах на репит mm -hmm. няколко пъти. А, буквално никога видяхме един небостъргач, който беше хванат с китайски пръчки. А, да, истински, е смисъл думата. се случи, да. А, като а, За мен аз мали, гледах не знам колко пъти всичките тия неща и следях всякакви новини. Аз чак сега разбирам, че това се нарича мехазила механизъм. <laughs> да, да. Разкажи да. повече, Никола, за а, пак, всъщност, това какво се случи. Трябва да кажем веднага на нашите слушатели, че този епизод може да бъде малко по-припрян от по принцип. Специално поздравяваме нашият а, фен шадола, който обича да ни слуша на две или на нещо такова. То път няма да успееш на две, защото имаме много новини и ще бързам. Брат, аз като говоря така бързо, как ме слуша на две? Няма никаква представа. Той има някакъв мозък, който да. работи по друг Аре, начин. Да, почвам, да. Та, а, започваме, да. разбира се, с слонът в стая. И това е нещо, за което двамата с петко с тебе говорим от години, със сигурност. Това нещо е така от нищото, за че се случи и това е се случи, аз не знам, в смисъл едва ли някой е очаквал, че точно тази неделя, един обикновен 13 октомври ще влезе в историята, вероятно и ние в последствие, след години. Ще си спомним какво сме правили по това време, mm -hmm. ранния следобяд, да кажем. Като какво се случи тогава, ми огромно постижение от SpaceX взеха, че хванаха бустера на своята ракета Starship. От първият си опит. Всъщност, до момента mm -hmm. трябва да кажем, че те не бяха опитвали. Напомняме на нашите слушатели-зрители, че ракетата Starship се състои от два компонента. Super heavy бустера е долната степен на ракетата, а Starship или само Ship е горната степен. Като основната разлика на тази ракета, която трябва да предизвика въпросната и дългоочаквана революция в космическия сектор е факта, че това ще е първата ракета, на която. И първата, и втората степен ще се преизползват. Uh -huh. Като обаче всичко това до този момент, до 13 октомври тази година, беше просто на хартия, на симулации, на клипчета и на твърдения на доста екстравагантният си а, изпълнителен директор. А, сега обаче това, което ние видяхме на екраните си и на живо видяха десетки милиони хора по цял свят, беше нещо което много повече наподобяваше на симулацията от това което ние очаквахме да видим. Всъщност то беше почти едно към едно към много мазно се случи и само само да припомня на нашите слушатели тази ракета и този бустер са по-големи от Атлас 5, нали? Така беше от, от, от ракетата, с която. Два пъти по-мощни от Атлас 5. По-високо е. 120 и... Абсолютно 2 метра. Чудовище е Абсолютно пак, да. чудовище. Ракетата, като стои на стартовата площадка, тя е висока колкото 38-етажна сграда, mm -hmm. каквито нямаме в София, да кажем. Mm -hmm. а, и а, всъщност а, няма да се спирам на това толкова много, а, поради простата причина, че толкова много хайп толкова много повторения, вероятно всички от вас, които поне малко се интересуват от космос, са се нагледали на всякакви гледни точки на въпросното кацане, което наистина беше зрелищно, беше толкова яко и толкова готино, че а, завинаги ще си остане в а, моето съзнание, даже докато го говоря така леко се вълнувам. Сега не, наистина... не го, го гледам. Ми почти на живо, да, малко на смисъл, малко на запис. Hmm. Върнах си леко назад, защото леко го пропуснах, но а, беше наистина невероятно. Но тъй като всички много сте гледали въпросното кацане, аз искам да обърна внимание на нещо, на което през а, цялото това време не му се обръщаше чак толкова внимание и беше разглеждано като един пасивен компонент, а именно кулата за кацане, която е и дом на въпросната а, система Мехазила. Кас я наричат на Galen от SpaceX. Това е системата, която отговаря за хващането на ракетата. Тя всъщност отговаря и за самото и а, поставяне на стартовата площадка в началото, а, разполагането на долната степен и след това качването на горната степен отгоре, връзването им помежду си. Но всъщност тя има водеща роля и при улавянето на бустера, а в бъдеще ще има огромна роля и при улавянето на горната степен. Старши. Та, мехазила, а, на, на, която успява да лови старшип по време на кацането. А, когато, между другото, старшип е тежал над 300 тона. И 300 тона, които се движат, Връщат се от космоса, за почти границата на космоса. А, та, въпросната система използва две роботизирани ръце, които се наричат чопстикс, иначе е казано китайски пръчици, които са изработени от специална подсилена стомана, чиято цел е да издържи екстремните натоварвания, на които ще бъде изложена при подобни улавяния. А, тя разполага обаче, това изобщо не е пасивен компонент. Същност той състои от множество сензори, системи с изкуствен интелект и така нататък, които отговарят, за да можем ние да видим това нещо и mm. то да ни изглежда толкова лесно, колкото видяхме в неделя. А тя съдържа системи за следение и насочване, които включват множество камери с висока резолюция, лидар технология, която осигурява данни в реално време, които измерват траекторията на спускане на бустера и позволяват на системата да се коригира с прецизност в рамките на сантиметри. И а, освен това, всяка от ръцете има специални захващащи механизми с пневматични и механични системи, които да захванат много внимателно бустера, не просто така, да го спрат в движение, все едно е в бетонна стена, се ударил. Ами така, леко да, да, да има някакво динамично натоварване, да има някакво изкривяване, което да поеме част от, от силата на падането, за да може да няма повреди по корпуса на ракетата, която все пак те възнамеряват да използват отново. Сега... Алгоритми за машинно обучение намират място във всяка една съвременна технология, но ето, че и кулата е богата на такива, като тези а, алгоритми всъщност анализират данните, които се събират в реално време от изстрелването от навигационните системи на борда, но също така и от досегашните 4 полета преди това, като. Спрямо това, системата прави непрекъснато множество симулации и ги комбинира с текущите данни и условия, за да оптимизира улавянето, като съответно системата разполага и с множество подсигуряващи системи. Ако някой от тях нещо аварира, има множество други, които веднага да поемат тяхната роля. Сега, мехазила се синхронизира с... Маневрата на обръщане на старшип, която се извършва по време на спускането в финалните етапи на спускането. А, това е едно е, особено превъртане, чиято цел е в крайна сметка да се насочи с правната траектория към, с двигателите към Земята, малко преди запаването на а, тези последни три двигателя. А, като. А, по Системата постига подравняване с точност до сантиметри, което е много важно. И освен това, пък Starship има много ключова а, бустера, по-скоро. Superheavy има много ключова роля, защото. А, ако може би сте обърнали внимание, че местата на захващане, където се хвана за кулата, бяха като едни степенки на BMX, че те mm -hmm. едни странични такива степенчици, които са в специален участък на ракетата, който е, е много подсилен, за да гарантира, че няма да са откъснати, че ще издържат цялото тегло. Но те, Петко, са само две и са само от едната страна. За да може да се извърши успешно кацане, супер хеви трябваше да бъде идеално, насочен правилно към кулата, за да може да го хване. Съответно, кулата може леко да го коригира, но голяма роля има и самия бустер и начинът по който той подхожда към кулата. Няма да видим никога какви биха били последствията от удар по кулата. Никой не знаеше какво може да се случи и това можеше да бъде и края на една голяма част от базата в Бока Чика. Никой не знае какво може да се случи, но а, е, за голям, щастие. Голям взрив. Да, за щастие всичко е окей. Okay и а, SpaceX доказаха пред всичките си критици, че могат да направят нещо, което до сега в индустрията се смяташе за абсолютно невъзможно. А, освен това, продължаваме а, успехите на, на, тази, на този пети полет, тъй като всички говорят за супер хеви, но малко хора а, забравят, че това е само първият етап от а, първите стъпки, а, за да наречем този полет успешен. Същност, Старшип, който беше изхвърлен а, с силата на, с, на, на бустера в космоса или по-скоро така на границите на космоса. Направо в космоса просто не е в стабилна орбита, ако трябва да сме честни. Старшип uh, извърши горе-долу около една обиколка, малко под една обиколка на планетата за около 40-45 минути, след което започна да се спуска отново към Земята и този път Старшип се представи великолепно, не просто великолепно, той се представи невероятно защото старши поспява се приводни петко точно на място в индийския океан чуеш океан да. и точно едно определено място в океана за тебе какво място с какъв диаметър ми, б, не знам доколко трябва да е голямо, ме, ме притеснява какво повече, нарекъл... че това е нещо, което се движи. Да, е... какво е... би нарекал добра точност на приземяване на съртокеана? <laughs> какво какво би го нарекъл? Отклонение с колко? С 10, 100 метра, 2 км. Не, без, ми, не знам, 15 метра, примерно. <laughs> да, е... отклонението е било, ако изобщо е имало такова, е било в рамките на 10 метра или на няколко mm. десетки метра. И откъде го знаем това? Ами всъщност ние успяхме да наблюдаваме кацането на живо с помощта на специални бойове, разбирай, Шамандура с камера, да. които бяха разположени в близост на точното разстояние, за да може да заснемат и да оцелеят след това. Което означава, че, щом виждаме картина, Значи кораба е кацан къде трябва. То кацането му между другото беше доволно зрелищно. Аз е, като го видях за първ път, да викам: "Каква е тази експлозия, какво се, какво се случи?" Ами то на... имаше доста камери на борда и беше много забавно, че при една от камерите се виждаше момента на навлизане под водата. Той леко гореше така. Mm -hmm. Mm -hmm. Беше а, отново а, влизането му в атмосферата. Не остана съвсем без щети а, по корпуса и по а, насочващите криле. А така имаше доста сериозно напичане на корпуса da. и и всичко пушеше, имаше пламъци, двигатели да, и така нататък. Излеждаш, и изведнъж, като навлезе под водата, всичко стана зелено, беше много м -м. яко, след което кораба се преобърна и се разкъса самата целостта на корпуса не издържа, но той никога не е правен да може да каца във вода, така че това не е повреда. Същност, това беше заключителният етап <към> от една абсолютно успешна мисия. Страхотно. Невероятно постижени. Какво ще бъде следващото, не знаем. Илон Мъск вече готви големите изненади и излезе с кошницата с големите обещания, за които всеки от нашите политици може само да му завиди. Като той веднага обеща, че всъщност първият опит за. Хващане, за улавяне и на горната степен на Старшип ще бъде в началото на следващата година. Ще видим доколко от това ще се случи. При все, че този полет се случи в абсолютно последния възможен момент, до последно не се знаеше дали имат разрешение за кацане. От Федералната авиационна агенция издадаха това разрешение по-малко от 12 часа преди изстрелването. А, така че а, ще видим. Да. Как ще се случат нещата по-нататък? Но тъй като този полет беше абсолютно успешен, почти със силно следващото разрешение ще е по-лесно. Да. Еми, <къкък> супер. Стискаме палци на, на, на SpaceX. Щях да, да допълня какво пък да се случи с Мъск, мъска, те май пък двете са като скачени съдове. Майк. Няма как. Да му се не види. Да. Добре, какво става в Европа? Ами преди да продължим с, с, с Нобеловите награди, искам да обърна внимание на нещо, което вероятно станало доста по-традара. Именно заради целият хайп около около успешното лавяне на Супер Хеви и успешната пета мисия на Старшип. И това беше факта, че последните две седмици се случиха брутални неща в космоса. Бяха изстреляни от ни, едни от най-важните мисии, които а, очакваме. Космически научни мисии, които очакваме буквално последните 6 а едната в последните 12 години. Става дума едната мисия, една от най-важните мисии това е мисията Европа Клипър. Петко, която къде трябваше да изпрати апарат, спомняш ли си? Юпитер. Мали, mm, Юпитер, точно глуп. така, близо Добр. до Юпитер, близо, топло, топло. Топло, Нептун. Но Юпитер е бе. но не си е един от на Юпитер, разбира се, да. Буквално на следващия ден след изстрелването на, след улавянето на Супер Хеви се случи тази мисия и остана абсолютно под радара на всички, никой не му обърна внимание, всички бяха уморени да гледат повторения на улавянето на Супер Хеви. Та тогава на 14 октомври на борда отново на ракета на SpaceX. Виж, всичко се случва около SpaceX вече. Да. Той е направо някакъв ужас. Та на борда на голямата им товарна ракета, Falcon Heavy, беше изстреляна тази мисия, която ще отиде към един от най-важните обекти в Слънчевата система с най-голям потенциал за намиране на живот. И това е спътникът на Юпитер Европа, на който напомняме, че а, имаме предостатъчно доказателства, че има изключително големи количества вода и най-вероятно огромни подземни океани като количеството на вода на Европа е повече, отколкото количеството на вода на Земята. И а, всъщност интересното при тази мисия, за която няма да обръщам прекалено много внимание, а, е, че това е едва втората междупланетна мисия на Falcon Heavy а, ракетата. Тя все още не е изпълнила пълния си потенциал, има сравнително малко изстрелвания. Но пък а, при тази мисия тя даде всичко от себе си. Ракетата до такава степен, че това, което сме свикнали да се случва при изстрелването на космически ракети на, SpaceX, не се случи този път. Какво сме свикнали? Те да си връщат първите степени да. и да ги преизползват. Е, този път не ги преизползваха, а използваха горивото на всяка от трите степени до последната капка, за да могат да придадат необходимият Classic. тласък, импулс на ракетата, която те първа има да пътува с години. И тези си изгоряха в орбита. Така. Точно така, изгоряха си в орбита, като за Европа Клипър, който му е интересно, ще споделим линки. Преди сме си говорили, може да пуснем и линк към наш стар епизод, където ще разберете повече за тази мисия. Бързаме. Е, не е достатъчно, очевидно. Сега, втората мисия беше изстреляна само седмица по-рано. Втората важна мисия, пък <coughs> ако първата беше една от най-важните мисии на НАСА в последните две десетилетия, то това е една от големите мисии на Европейската космическа агенция, става дума за мисията Хера, която беше изстреляна на 7 октомври на борда на отново на SpaceX mm. ракета в случая Falcon 9, като в този случай отново загубиха още един бустер. Виждаш за една седмица те загубиха три бустера. Интересното за бустера, който е използван в този случай, първата степен на ракетата Falcon 9 е има зад гърба си 22 мисии преди това. Смятай. Значи на старата, на старата ракета дядой, разбираш да. ли? И та, а, какво ще прави тази мисия? Хера? Тя отива да нагледа едни-два много познати на нас космически обекта, за които си говорихме преди няколко години. Ако си спомняш чудесно, mm -hmm. това са астероидната двойка Дидимус и Диморфос, които мисията Дарт. През 2022 година. пардоса да. ги доста сериозно, до степен в която а, дължината на орбитата на по-малкият от двата астероида беше променена с над 30 минути. А, сега, какво ще прави там и кога ще стигне? Очаква се Хера да достигне. Около 2026 -та година там, като на борда си има и два кюбсата, които също ще е, разположи на мястото на кацане, не на кацане, на място, където ще се, изпъл... ще се изпълни мисията, а, тъй като обектите няма да са Доколкото знам, до обектите са много малко и не съм сигурен, че мислите, ще успее да влезе в стабилна орбита, но тя ще прави периодични такива близки прелитания около тези обекти. Идеята е да се заснемат последствията от сблъсъка и да се направят много на по-прецизни измервания на това как се е променила орбитата, а, взаимоотношенията между двата астероида и така нататък. Да проверяват ефектите от удара. Точно не, така. Това и... ще бъде мисията, която ще отиде да нагледа това, което ние сме постигнали с предишната мисия. Говорих си за Дарт мисията, между другото, Никола, това е част от а, така ини концептуални разработки, които целят да създадат или да тестват механизми за планетарна защита Именно. и а, съм много щастлив да отбележа, че на таз годишния ни есенен форум... А, на 9 ноември. Боже, мили се, малко добър да объркам датата, Никола. На 9 ноември тази година в София Тек Парк Робин Андрюш ще говори именно за това. Човекът е написал цяла книга, в която така се впуска надълбоко в темата за планетарната защита. Като аз сега имах удоволствието да се видя с него в Лондон и ми разказа невероятни истории от процеса на писане на книгата. Той е бил при тия хора, говорил си е с тия хора. Разказваше им за тяхната мотивация на камара Нърдове, които. Всъщност са израснали с, като се целят с фоники и винаги са искали да удрят неща с неща. Аха. И в един момент се озовават в НАСА и ще имат възможност да правят това, което винаги всъщност са, са искали. Т темата с планетарната защита е една от тези а, теми. А, ще разгледаме и математиката, ще поговорим за разширението на Вселената. И тъй като бързаме, Никола, аз бързам да ви кажа да побързате да си купите билети. 9 ноември, Рацио Форум, есенно издание. А, сайтът е ratio.bg, наклонена черта. Fall. Така, Никола, Нобеловите награди минаха, приятелю. Ти следиш ли ги на животие неща? Еми, горе-долу горе ги следи, ако трябва да съм честен. Mm -hmm. В крайна сметка, ние бяхме готови за тях. Всяка година ги отразяваме добре. Всички знаем по кое време, горе-долу, се връчват. Всички знаем за Нобеловата седмица, която обикновенно е в началото на октомври. Не съм точно сигурен от коя дата започват, но винаги започват от понеделник. И в рамките на една седмица, всеки ден, имаме Нобелов лауреат и още един. В следващата седмица в следващата На някакви хора им звънят телефоните. На някакви хора им звънят телефоните. И стават легенди. Всички за винаги. тези телефони звънят по шведско време. Да. Наградата се връчва обикновено по обяд в Швеция, където се свиква на церемония. Комисията, която обявява резултатите на дълго обмисленото решение на, на кого от всички значими учени да се връчи въпросната награда. Супер интересно е това. Та продължаваме с първата награда по. Нобелата награда по медицина и физиология, тази, която ми е най-близка при сърце. Разбира се, близка и до моята лична специалност и винаги ми е била слабост. Тя беше връчена, разбира се, първа на 8 октомври понеделник, като я получиха. А... Няколко учени, това са двама учени. А, Виктор Амброс от Масачузетския университет и Гари Рувкин от Харвард. Никаква изненада по отношение на да. това откъде са хората. За какво им се връчва? За откриването на микро рнк Петко което радикално променя разбирането за начина по който клетките, органите и собствените ни тела работят, като според комисията това отваря напълно нов раздел и в молекулярната биология, т.е. супер значимо откритие. Няма изненада тук всички клетки, започваме да започнем малко по-далече, за, да, за да, разберем същността и значимостта на тяхното откритие. Та всички клетки в организма ни петко, както чудесно знаят, имат една и съща генетична информация, имат едно и също ДНК. Но все пак те са ужасяващо различни. До степен, в която неврона, чернодробната клетка, клетката, която постила и изгражда кръвоносните ни съдове, клетките, които изграждат крехкото ни Мъжко сърце, Петко Както и епителни Дори рецепторните клетки В дъното, в ретината На, а, на, на, на собственото ни око Всички тези клетки Имат едно и също ДНК А имаш в организма си повече от 200 вида клетки И въпреки това те имат Една и съща информация Сега как става така, че те са различни И това се случва чрез така нареченият Метод, който ние наричаме Генна регулация което позволява на клетката да регулира кои протеини произвежда, в какво количество и кога. Това е много ключово и, и жизнено определящо ключа към диференциацията на клетките. Разбирай каква клетка, каква професия ще има. И сега отдавна знаем за така наречените транскрипционни фактори, които представляват белтъци, които се свързват с определени места на ДНК и регулират експресията на гените там. Но отскоро знаем за още един метод за генна регулация това е епигенетичната модификация, за която толкова много се говори в момента, нейната функция е по-така локална. Тя регулира множество гени обикновено наведнъж. Като та, благодарение на нея, се променя достъпността до големи части от нашия геном. Иначе казано, те или отварят, или затварят ДНК в определен участък на хромозомите и така блокират експресията на огромни групи от гени. А но микро-РНК-те всъщност представляват още едно допълнително ниво на регулация, още едно допълнително ниво на контрол. И сега гените, обикновено, както чудесно знаеш, се копират от ДНК на какво? На родителите. На информационна РНК. Да, Боже. Не, не, а, смисъл, самият процес. Това е основната догма в биологията. ДНК, разбирай, Уху. Огромната книга с рецепти а, за как, да се, как да си направиш човек и той да става за нещо. А, а, Копира се тази информация на информационната РНК, иначе казано някой хваща и на една малка белещица си преписва а, рецептата, рецептата, за, ОКО, за да не я накапе с сос. <към> така. След което тази рецепта отива в кухнята, разбира и в цитоплазмата на клетката, където от тази рецепта се произвеждат белтъци. И Правилото на свързване на нуклеотидните бази в двойната спирала на ДНК, както и тази на РНК, с както знаеш, четири букви, аденин се свързва с гуанин, цитозин се свързва с... по-скоро аденин се свързва с тимин, цитозин се свързва с гуанин. Биология е седми клас. Да, да, точно така. И винаги едната верига е комплементарна на другата. Сега, микроеренките действат на много особен етап. Те оставят информационната РНК да се произведе, За разлика от другите методи, които и пречат, другите методи mm -hmm. за регулация, там транскрипционни фактори и епигенетични модификации, те като цяло пречат. Никога нямаш преписването на рецептата на това лище. За микроренките това няма значение. Лището си го има, преписано е, всичко е точно. Те действат на следващия етап, когато лището се кани да излезе да отиде в кухнята. В този етап РНК-то всъщност. Информ... микроеренките микро -РНК буквално се залепват върху информационните Ренки, защото те имат последователност, която е комплементарна на тази в информационната РНК. Информационната РНК за разлика от ДНК-то е едноверижна. Mm -hmm. И ти, ако сложиш комплементарна верига от другата страна, те двете ще се залепят и всъщност информацията, преписана тя няма да е достъпна. Отново, аналогията с преписания лист. Просто ще залепим един друг лист върху него и ти няма да можеш да виждаш, защото така. информацията е от вътрешната страна на двата листа. Горе-долу по този начин работят микроеренките и а, по този начин те физически пречат на свързването на необходимата машинария, за да се произведат белтъци от а, това информационна ренка и ускоряват разграждането на информационната РНК И двете неща едновременно. И сега. Ензимите, участващи в производство на тези микроеренки, произвеждат и други ренки. Вижте, има и, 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 и други много интересни въпроси, които се отварят покрай това откритие, които, например, представляват своеобразна имунна система при някои растения и ги от вируси. Същите тези ензими, uh -huh. които произвеждат тези микроеренки. Сега, ученици са ги установили при работа с червей. Любимия ни, elegans. И първи, първоначално останалите учени са приели това много скептично, мигновено са намерили причина да го игнорират и са казали, абе, хубави е изследването, добри са ви методите, ама това е нещо за червей. Само при червейте. Ня, ня, така извратения няма как да има нали, при нас. А, и както винаги в човешката история, когато някой си каже така извратения няма а, при нас, има журналистика, която доказва, че има. А, но, но, в последствие и останалите учени биват убедени, защото такива микроеренки се установяват буквално насякъде в природата, дори в бактерии, Петко, на всички нива в биологичния свят. Това е един изключително важен еволюционен механизъм, който е възникнал в основата на живота, за да ги има насякъде и ние буквално не сме знаели съвсем доскоро за него, до степен в която аз в висшето си образование не никога сигурал. не сме си говорили го за ми, 2000, абе, не, не знам точно коя mm. година беше. Тук yeah. сега ме хващаш на тясно, нямам представа. А, <laughs> Един но... С... От откриването им до сега са установени хиляди такива микроеренки, всяка която... от които изпълнява различни функции. Те участват в множество различни важни за клетката процеси, като например растеж, размножаване, разпределение, къде клетката, къде ще отиде да работи. Нали? Тя има професия, ама трябва да отиде да да си седне там, да си свърши работата. А, като това, разбира се, ги прави тези микроренки изключително важни при рак, където тези неща започват да се прецакват и да не работят по правилния начин. Една микро-РНК може да регулира експресията на множество гени, а един ген пък може да се регулира от множество микроеренки, което прави нещата още по-сложни. А, може да се проектират и напълно нови такива молекули, и те да бъдат използвани за терапия, което отваря огромен потенциал в фармацевтичната индустрия ние да се възползваме от този механизъм, който иначе работи от милиарди години в клетките. А, допълнителни научни изследвания показват, че клетки и тъкани не се развиват нормално без въпросните микроеренки. Иначе казано, ако блокираме ензимите, които отговарят специално за производство на тези микроеренки, Никога няма да получиш здрав организъм, Тоест, те не са просто някаква екстра. Те са жизнено необходими за оцеляването ни. При хора е установено, че грешно работещи микроеренки могат да допринасят за развитие на рак, а мутации в тях могат да водят до вродена загуба на слух, заболяване на очите и скелета и много други. И нещо много интересно, една конкретна мутация в група ензими, които участват в производството им. Води до рядко генетично заболяване, свързано с възникването на множество видове рак в различни тъкани органи сравнително рано в живота на организма. Представи си, живее си нормално и изведнъж на 20 години те диагностицират с коло колоректален рак и рак на да. белия дроп и една глиобластома. Е, така, за разкош. Да, звучи наистина разкошно, Нико. Точно, точно това се нуждая. Сега, сега проверих, нали се замислих наистина как, как си мислим, че ние в дълбочина вече познаваме едва ли не Но сме фу, Да, фундаментите на това как, как, как работят организмите и какво знаем за биологичната си природа и се оказва, че аз тук да се опитах да намеря кога всъщност са го направили откритието. Май последното, което успях да оцеля около 2000-та година всъщност, започват първите пробиви в... Със сигурност. Това. Беше много далеч изобщо да се да. спомене в моето обучение, което за Баклар беше между 2004 и 2008 било бегла спекулация. Еми, още са се карали учените, има ли го, няма ли го при черви или, не, или при да, черви. Да, да. Ами, поздравления на тези двамата, наистина. Кой знае това къде ще ни отведе? Аз през цял сужа... време си мисля за биотехнологии и какво ще 000 000 се случи Минимум. Те, те, мисля, че, те мисля, че ще пожанат и по друг начин. Сигурно. Не, да. не, е, не е само тая награда. Техният живот обаче вече не е техен в следващите няколко години. Ови, точно така се случва. Да, както добре знаем, Никола, учени, които сме се опитвали, опитвали да каним на Расъл, в един момент вземат Новелова награда и край вече съвсем и Край ги вече спускам. няма как да го Вече награда. няма шанс, да. Добре. Фундаментални науки, Никола. Физика. А, така. Новеловата награда по физика тази година се, вър... се връчи на а, uh, два учени. Това е Джон Хопфилд от университета в Принстън и Джофри Хинтън от университета в Торонто. Отново двама американци. За изслед... Като всъщност изследванията, които те са извършени, са критично важни за разработването на нещо, което в наши дни жене е невероятен фурор и това са изкуствените невронни мрежи, които са в основата на съвременния изкуствен интелект. Нали, ние последните години доста свикнахме с невероятните възможности на изкуствения интелект, uh, което нали, включва се, машините алгоритми и сложните езикови модели, като например Чат, GPT, Perplexity и така нататък, каквото се сетите, добавете там. А, като те в наши дни могат да извършват буквално почти паранормални неща, като, например, да обобщават а, сложни текстове, а, да трансформират в различни формати, текстове, да превръщат текстове в таблици, да създават изображения, които никога не са виждали, и дори видеа. А малко хора обаче знаят, че технологията, която прави възможно тези неща, не е нещо фундаментално ново. Ами всъщност се развива в продължение на десетилетия и особено бързо и буйно през последните три, като се смята, че причина за това е най-вече факта, че това е момента, в който чисто технологично сме успели да наваксаме, т.е. сме успели да направим хардвер. Да, в лицето да го на, на GPU а, компонентите, а, който да може да обслужва сложните изисквания и нужди от множество операции на тези, а, на тези въпросни модели. Да, иначе като постановка на евроните мрежи, дори аз съм ги учил през, нали, ти дете каза, в сравнение с това, което ти не си. М -м -м. Те са толкова стари, наистина, чисто като концептуално. Да, те звучат супер модели, но всъщност не са. Като те базисна до... постановка са доста. И те до голяма степен. Отново са а, признак на нашето безсилие и немощ в опита си да имитираме реални биологични да. системи. Като тези през... така, като а, те представляват въпросните изкуствени невронни мрежи представляват алгоритми, които имитират а, работата на биологичните мозъци и биологичната памет. Та през 1982 година Джон Хопфилд, един от относителите, създава модел на асоциативна памет при който да извършва анализ на близки думи. И когато дадем на такъв модел една непълна или пък леко повредена информация лингвистична, той може да ни намери а, сред записаната информация в този модел, в своята памет, може да ни намери тази, която най-много прилича на нея. И а, в последствие той установява, че съвместната работа на много изкуствени неврони води до поява на нови функции, нехарактерни за всеки отделен компонент, което означава една качествена разлика, тук не говорим вече за количество. И сега, ако можем да направим аналог с човешките деца, а, всички знаят, че в процеси на израстване те се научават да разпознават обекти много бързо. Например, знаят кое е куче, кое е котка, а, коли, малко след като започнат да разпознават автомобилите, започват и безпогрешно да разпознават и марките им и така нататък. Като а, всъщност те това в началото а, го правят малко на проба-грешка, ориентират се по нас, а, често грешат, но възрастните, поправяйки ги, те много бързо се научават. И те тъкмо тък това са се. Или възрастните а, или опита, просто. Или опита, да. И, и тъкмо на на тази база са успели да стъпят въпросните изследователи и всъщност когато Хопфилд публикува своята статия за, за асоциативната памет другият носител, Джофри Хинтън в момента, в този момент е работил в Карнеги Мелан университета в Питсбърг, Штатите и е учил, малко преди това е, е завършил експериментална психология и изкуствен интелект в Шотландия а, и всъщност той използва, стъпва върху работата на Хопфилд, за да накара машина да се научи да разпознава модели, разбирайте, патърни, по подобен начин на човешкия мозък, като за целта си той използва Нови идеи от статистическата физика. Тази награда, в интерес на истината, беше силно критикувана от множество физици, че според тях няма нищо общо с физиката. Хм. Но. Се базира на. Аз дори не знаех, че съществува такова нещо. Като статистическа физика. Нобеловия комитет специално наблегна на факта, че тази награда се базира на реални физични модели, физични закони и физични дисциплини, каквато е. Статистическата физика. Статистическа Последствие физика. този изследовател създава така наречената моделна машина, Болцманова машина, като тази машина, след като е обучена, според тези модели може да разпознава познати характеристики в информация, която вижда за пръв път. Така тези открития, разбира се, са в основата на революцията. Машинното обучение, което наблюдаваме в наши дни, като благодарение на това създават устройства с множество слоеве и възли от подобни машини, методът по този начин еволюира в така наречените дълбоки невронни мрежи и дълбоко обучение, нещо, което аз чак сега. Разбрах какво означава дълбоко петко в цялата тази дума. Означава, че имаш множество слоеве на трансформация на тази информация. Ако едно време в, първо, в първичните модели, които са, които са положили основите на това, тези слоеве са били 2, 3, 5, 8, сега са. Хиляди в буквалния смисъл в думата, да. или стотици хиляди, ако не и е много повече, става много по-дълбок този слой, разбира се. Сега Джофри Хинтън дълги години е работил в Google, като напуска компанията през 2023 година, изразявайки публично опасенията си от опасностите, от неконтролираното развитие и разпространение на изкуствения интелект в нашето ежедневие, което М -м. трябва винаги да ни идва като едно на ум. Той не веднъж е бил наричан в интерес на истината, мисля, че той беше The Godfather of AI. А, така. Как може? Кр кръсника. И каква е ирония сега се е превърнал в лудит? Така ли а, той няколко пъти в интервюта твърди, че не е напуснал Google, защото е, го е било страх. Ами казва, аз вече съм възрастен човек. Там динамиката не отговаряше на да. моите възможности. Не ме кефят колегите. Не ме кефят колегите вече, да. А, иначе, интересното е, че тази Нобелова награда. Огромната значимост, която има тя в съвременното общество, до степен, в която изкуственият интелект е вграден в хладилниците ни, за да следи кога ще ни свърши сиренето, за да го поръча от а, интернет. Крести хладилници, бе. Е, е да да и само говорем за тях. Ужас. Това, тази, това откритие е в основата на много от вече връчените Нобелови награди и е в основата и на следващата Нобелова награда, за която ще говорим. Но, примерно направи възможно, например, откриването на Хигс Бозона и заснемането на Черната дубка. Супер! Значи прав отеца на много други неща. Абсолютно! <laughs> е. абсолютно да, е създал проправил... инструмента за много други бъдещи открития. Едно от което ще коментираме сега, Нигра. Не е, химия. Именно, това е следващата награда. За нещо, което сме си говорили природните науки. Да, за нея сме си говорили вече повече детайли. Можем да ви оставим някои от линковете към предишен наш епизод, но тя се връчва. Става дума за Нобеловата награда по химия, разбира се. А, тя е разделена на три части, в На две части. На но половина, има трима души. Но три Значи, едната половина от тос милион, тия 500 хиляди, което е горе-долу колкото е едно на пътър... апартамент в Манастирски ливади, както обичаме да казваме. Нали? Ще... Сега луксозна работа, ще да. си го позволят. А, та, едната половина се връчва на Демис Хасабис, който е на 48 години в наши дни и Джон Джампър, който, който е на 39. Той не е набор, Никола. Петко, не съм сигурен, не съм проследил дали това не е най младия носител на Нобелова награда. Може и да не е. Много е вероятно. Mm -hmm. За Нобелова награда, да, със сигурност е млад. За подкастър. <laughs> Късно вече. Ние, да, набори сме на Джон Джомпър, човече. Аз още не съм ги навършил, Петко. Аз не съм, всъщност. Ето, ето, <laughs> ето, имаме, предстои... ето трагедия. Има една година, Никола. Да така. Виж, ние тук се габаркаме пред някакви микрофони или гавим микрофона. Mm -hmm. Хората взимат много награда по това време. Както е, и двамата всъщност са изследователи от DeepMind, собственост на Google в наши дни и наградата се връзва, връчва за разработването на а, изкуствен интелект, модел на изкуствен интелект, който да разреши един от най-сложните проблеми в биологията и това е как протеините добиват своята триизмерна структура. Другата половина се връчва на биохимика професор Дейвид Бейкър, който е на 60 години и е от Вашингтонския университет в Сиатъл, за това, че е успял да създаде изцяло нови протеини, отново използвайки сложни изчислителни модели. Той освен това е и основател на ново направление в науката, наречено из из изчислителен белтъчен дизайн, като а, съответно той е и основният човек зад проекта Розета и играта Foldit, за която сме си говорили Петко, да. където геймари нагъваха протеини едно време. Та, той освен това в списъка на стоте най-влиятелни хора в Times Magazine в сферата на здравеопазването в света. Не случайен е носителят на новата награда, това не трябва да ни очудва. А иначе защо са толкова важни тия белтъци и трябва ли да ги нагъваме и защо е такава драма това нещо. А, оказва се, че всъщност белтъците са, билтъците са живота. Всичко, което разпознавате около себе си, като живот е съставено от белтъци. Те са протеин, в... Нико. Протеин, да. Те са основните играчи в, в природата. Като те контролират и ускоряват химичните реакции, изграждат телата а, на биологичните организми и са в основата на живота. Те действат като хормони, молекули приносители на информация, антитела, които ни пазат от нашественици, токсини, с които можем да убием жертвата си и така нататък. Но всички те работят само ако частите им, отделните компоненти, от които те са съставени, тези перлени огърлици, отделните перли. От които са съставени а, протеините, се наричат аминокиселини. Та, ако тези аминокиселини а, са в правилната конформация в пространството, те трябва да са нагънати по определен начин. Тази перна огърлица не трябва просто да е намачкана, трябва да е намачкана по точно определен начин и да поддържа тази структура по точно определен начин. През 2003 година Дейвид Бейкър прави първият голям пробив, като успява да получи белтъчни молекули, които не се срещат в природата никъде. От тогава са получени буквално хиляди такива молекули и даже има и вече алгоритми, които могат да ги генерират инсилико, т.е. Да. изцяло на компютър и ти можеш там да си провеждаш някакви симулации без изобщо да си произвел въпросните молекули. А, като те, много от тези молекули имат потенциал да бъдат използвани в фармацията, вакцинологията, както и като нови революционни материали за сензори и какво ли още не, потенциала им още едвам го зачекваме. Изобщо не сме почнали дори. А, иначе, но остана след това откритие, продължава да стои най-тежкият въпрос. Как предсказваме структурата на тези аминокиселинни последователни? Защото някои белтъци петко са толкова големи и вариантите те да бъдат нагънати в пространството са толкова много, че учени които се занимават с теория на вероятностите, са изчислили, че някои от по-големите протеини, вариантите по които могат да бъдат нагънати, са повече отколкото са молекулите в видимата Вселена. Коречи! За да добиеш представа колко wow. сложно е това нещо. Да. И как да го решим този брутален проблем? И защото как знаем изчислителна мощ. Как знаем, как са изградени и, и, и каква е структурата на протеините? Ами, доскоро сме използвали един изключително първобитен метод, който не звучи така, както кажем. Ренгенова кристалография е нещо, което трябва да се използва за диагностициране на брой промили в, алкохол, в алкохолното съдържание на кръвта на някой. <laughs> Таксиметро шофьор, да кажем. Но всъщност този метод е бил изключително времеемък и. Много труден, до степен в която цели дисертации на учени са били а, върху кристализацията на един единствен протеин. Много често той, протеините се състоят от няколко парчета, така наречените супеденици, които са отделни протеинови молекули, които след това се сглавят помежду си. А, и ти и обикновено много трудно се кристализира такъв протеин изцяло, обикновено се. Uh, извършва се структурни анализ на едната половина не. после на другата, това отнема години, години, наистина ужасно бавно, трудно, а пък някои протини изобщо не се подават на необходимата за, за да може да бъде извършена тази процедура кристализация, така че uh, ясно беше, че по този метод няма да се случат нещата. През 2020 година идват другите двама Демис Хасабис и Джон Джъмпер които представят uh, AI модел вече е абсолютно известен с името си AlphaFold 2, за който сме си говорили, uh -huh. Петко. И а, този модел толкова успешно успява да предскаже структурата на молекулите, а, че се конкурира и дори се представя по-добре от класическия метод рентгеновата кристалография. И малко след голямото предимство на този метод е, че веднъж научил се да нагъва протеини. Той успя за седмици да нагъне всички известни 200 милиона си си от протеина, Боже които, мили. а, с които разполагаме с тяхната на последователност. Всеки следващ протеин, който ние някога успеем да секвенираме, веднага можем да знаем и каква е триизмерната му структура. Просто е скандален, е скандален е този метод. А, като а, Разбира се, повече по темата Залфа Фолт. Може да разберете от а, един наш подкаст епизод, за който говорихме за това. Ще го оставим в, като линк в описанието, ако ви е интересно. А, интересното за Демис Хасабис е, че той бил гений от много малък, като завършва училище по-рано от а, своите връзници, а, още преди да навърши 16 години, а, след което а, са го накарали са го да поизчака малко преди да запише университет. Не са, не са успели да го запишат веднага не са му позволили, бива прекалено малък. А, но той се занимава от години Петко забележи с дизайн на компютърни игри. Дик. И всъщност той твърди, че една съществена част от вдъхновението, което е почерпил за да създаде въпросният алгоритъм и за цялата работа, свързана около това невероятно откритие, той е добил от годините опит в компютърните игри. Ако някой да, да, ми каже, по-че да, да, да. компютърните игри няма никаква полза от тях и с загуба на време, нека погледнат този пример. Hmm. Иначе той е съосновател на DeepMind, основава го през 2010 година, а пък Google ги купуват през 2014 година тъкмо на време преди да изгрее тяхната звезда. Да. тук само като добавка в а, е, това, е това, време, в което е трябвало да изчакате, тъй като Гембрич не са искали да го приемат, тъй като е бил твърде малък, бил, е бил обучаван в къщи от двамата си родители, така че а, да. И, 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 двамата са били учени, ако не се уважа, Да, точно така, и да. направо се го пръсна. Да, да, смисъл абсолютно закономерно е това, но да, поздравления и, и на, тримата чуря си. Какво ли е усещането да си създател на нова технологична революция? Да стоиш в основата на една нова технологична революция? Имената им е безспорно ще останат в историята. Аз нямам не, че тази технология наистина те първа ще почваме да виждаме а, истинските и ефекти. А, що се остана от нас за така до хора, даже, които... Даже започна да се, да се, чува за бета версия на Alpha Fold 3. Да, и това чух, което не знам при положение, че всички са разчетени, какво правиме, ще създава съвсем нови. Точно това е, yes. ще бъде неговата сел. Yes. Революция в материалознанието, от тук нататък ще изфърчим просто. Да, като те дори твърдят, че новият uh, модел може да използва несъществуващи а, в а, биологията аминокиселини. Отвъд тези 20 или, айде, 21-2, ако приемем, че има няколко своеобразни подформи на две от аминокиселините, кажем максимум 22-23 аминокиселини са известни в природата, това нещо ще може да работи с много по-голям набор. А това дали е, как се нарича, проприетари нолич на Google, DeepMind, бидейки част от Google, дали всичките ти открития ще са някак си... Нямам представа как е за да защитим това въпрос, но доколкото... Жалките си средства. Не, доколкото знам, не е една огромна част от по-голямата част от тази информация е публично налична с цел да се ускорят научните открития. Mm, Явиш ти, останала е парченце от Домби и mm, в цялата да работа. Да до кога? Да. Добре, набълно награда по литература, Никола, твоята любима. Петко, а, предишните пъти, като сме <laughs> отразявали Нобеловите награди и много често биваме критикувани, аз лично, че не отразяваме всички Нобелови награди. Трябва да бъдем честни, до този момент абсолютно абсолютно как да кажа, дискриминационно сме постъпвали и това изцяло аз съм виновен. За него. Стига, бе, мисля, че сме споменавали литература и, мира. мир. Споменавали сме там, ако сме казали Ма, на се разгърна и тук, особен, особен. Това не го казвам. Ти пак го диск... да. да, но... <сък> <сък> но Аре, номер <сък> Никола, да. Не, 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 да бъда честен. В смисъл, до тук свършиха за мен истинските Нобелови награди. Тук почват не толкова истинските. А, очаквам всички да ме съсипете в коментарите, но Малко странно ми е факта, особено факта, че за всяка от Нобеловите награди се представлява една и съща награда, една и съща сума, която се равняваше там на не знам си колко шведски крони, които вече споменахме са горе долу, 1 милион долара, та 1 милион долара тази година получи. Петко, всички я знаят, че всички сте и фенове, нали така? Това е южнокорейската фентъзи писателка Хан Канг на 53 години петко, колко нейни книги си прочита? Нула, Никола, но мисля да прочета поне една вече. Еми, те обикновено така се случват нещата да. с Нобеловите награди по литература. Те изненадват страшно много хора, включително хора, които следят много внимателно литературния mm. жанр. Критериите за оценка са доста покривни, никой не е много наясно какви, но явно има някаква сериозна скрита, сериозно скрита творческа стойност в творчеството на а бите, обикновено, обикновено, между другото, когато дават Нобелова награда за литература, се дължи на факта, че обикновено авторите са внесли някакъв Тип, Нещо ново. Да, някакъв тип иновация в това как разказваш или как боравиш с езика или как разгръщаш наративи или там в използването на, на различни литературни похвати. Общо взето експериментират повече с формата, отколкото нали, това, че са създали просто хубава книга. Mm. Разбираш ли каква е цялата. С което те се превръщат в едни своеобразни пионери и водят Точно множество кохорти писатели след себе си. Точно, какъв, да са иноватори в съвременната литература. Е, това, това определено, определено да. има много повече смисъл, така както ми го обясни добре. Тя представлява едва 18-та жена с, с Нобелова награда по литература и първият лауреат от Южна Корея. Интересното е, че през 2016 година жената печели наградата Букър. О, тук е в добра компания. А, така. Която, както знаете, и нашият български писател Георги Господинов... Да. доста скоро взе. С който, а... между другото, готвиме събития. А, а, така. Ето, виж как си плъгнахме тон, всичко. Тон, тон, тон. да. Добре, наблюдавайте нашите канали да видите какво мислим с Георги Господинов. Та, а... Хан Канг печели букър за романа си Вегетарианеца, Петко, в която разказва за жена, която се опълчва на общите разбирания за това как трябва да се храним. Каква е та книга? Оставам на теб, Петко като един истински любител на литературата и човек, Обещава който никого. яде. Книгите като Вафли, следващия път да ми разкажеш за тази Обещам. книга. Добре, а сега и е много любопитно, трябва, вероятно, литературният клуб на Рацио вече е реагирал и, сигурно си положили а, такова предизвикателство. Да, дали го има това, дали някой вече е подхванал тази книга. А, следващата награда и последна, също... не предпоследната награда, всъщност е Нобеловата награда за мир. Това е една от най-противоречивите Нобелови награди. А, тази година тя се връща, връчва на Нихон Хидан което на японски означава бомбоубежище. Специален вид бомбоубежище, които се срещат само в Япония. Това, както може, може доста хора да се досетят, е японска организация на оцелелите от ядрените бомбандировки Хирошима и Нагасаки, така наречените Хибакуша от които не са останали много доколкото знае. В наши дни са останали доста малко вече, а наградата се връчва за огромните им усилия да популяризират историите на хората от тези градове и за борбата им за ядрено обезоръжаване и престановяване на разработки и тестове на ядрени оръжия. Разбира се, в последните няколко години тази организация едва ли е много доволна, тъй като вятъра духа в друга посока и ни напомня, разбира се, трябва да ни напомня, че подобни неща никога не бива да се допускат, да се случат отново. А, организацията е основана през 1956 година, като техния представител на церемонията Тошиуки Мимаки е приел наградата през сълзи. Той е бил всъщност на 3 години и е живял в Хирошима, когато бомбата пада. Но дори до на наши дни той ясно си спомня срещите с оцелелите, както и с някои хора, които в последствие не оцеляват. Едни от основните двигатели за създаването на нагласта на така нареченото ядрено табу за членовете на тази организация. Ядрено табу представлява концепцията, че използването на ядрено Оръжие е абсолютно немислима. А противници са и на идеята за ядрените оръжия да се използват за мирни цели или пък да се какво да се значи твърди, дори това. Да се твърди че ядрените оръжия всъщност поддържат мира, който с който разполагаме в западния свят през последните години, като те подчертават това, че това макар и до известна степен да е така, винаги съществува опасността такива оръжия да попаднат в ръцете на терористи. И според мен и на, Ако... и на държави терористи. И на държави, които терористи. вече ги имат. Ови, да. Та, организацията е била предлагана неколкократно през годините до сега. Едва сега печели новата награда. А, като те също ще получат 1 милион долара, които се надявам наистина да бъдат в ръцете, бидейки в ръцете на такава хуманитарна организация, те да бъдат използвани правилно. А, иначе за тази награда, тази годишната награда за мир е имало общо 286 номинации, сред които 197 личности и 89 организации, така че не има било никак лесно на комитета. Но в седмиците преди това тръгна, тръгнаха слухове, които предизвикаха огромен скандал. Тези слухове твърдяха, че наградата ще бъде връчена на UNRWA организацията, която е организацията на Обединените нации за подкрепа на Палестина. Mm -hmm. Трябва да припомним, че малко по-рано 9 от служителите им бяха уволнени в началото на тази година, ако не се лъжа, поради съмнения за участие в нападенията, които се случиха на територията на Израел на 7 октомври. Като малко след като тази информация беше разпространена за факта, че е възможно. И че тяхната кандидатура присъства сред тези номинации, много бързо беше организирана и предадена на Нобеловия комитет петиция от над 12 000 подписа за премахване на кандидатурата на тази организация. Като не оставам на хората да преценят какво, що и, и как. Разбира се, Нобеловите награди за мир винаги имат и доста сериозно политическо послание, с което Нобеловия комитет, както и правителството на скандинавските държави, особено на Швеция, взема определена позиция и го прави достатъчно публично. А, сега, трябва да бъдем честни, че това да си Нобелов лауреат за мир изобщо не е лесно например, миналогодишният а, лауреат Нарджес Мохамеди е жена, която е все още в затвора, излежавайки 17 годишна присъда за активизъм в подкрепа на правата на жените в Иран. Да. Така че още не сме, още не сме там. А, да, да, и да не забравяме и... Тези награди всъщност да водят и до една социална справедливост. Да, аз просто, не, не знам по някаква причина, се сетих за Минаунг. Как беше тази жена? Забравих я. А... Тя беше президент на, на Миянмар или в последствие стана президент на Миянмар. О, на. Страхотен да, филм съм гледал за нея да, страхотно е. А, а, така, да, и тя в последствие се превърна в Касапин, което, нали, историята пак показва, че за си. Там е за ирония. много спорна, е спорна. ситуацията. Тя ли се превърна в Касапин, или хунтата? Е, така, която да. продължава да управлява и я използва като фигура, Лице. или някой, Да, Ясно е, че ситуацията е доста по-сложна. Въпросът е, че да. Трябва да, се, трябва да се да се гледа внимателно. Михаил, ние навризаме вече в дебрите на, на, на политиката и социалните науки, остана ни е економика, никола. А, любопитното тук е, че е, е, тези носители на Нобела за економика съм, всъщност съм, съм, съм чел книгата много преди чел ли те, ли да, е? те да станат. Тя стана популярна и в България, тъй Тя като... е супер популярна, аз не съм я чел чувал. Да. Съм неколкократно, знам, че е хубава. В смисъл, че освен, че. Нали, има интересно съдържание, написана и поготин достъпен. Абсолютно, начин. абсолютно. Дай, то ти сега ще разкажеш всъщност за какво става. Просто фундаментално в книгата са събрани именно, именно тия идеи. Та... кои са Нобеловите? Първо, лориати? първо, две думи ще кажа за самата Нобелова награда по економика. Малко известен факт е, че това е всъщност единствената Нобелова награда, единствената категория сред Нобеловите награди, която е а, основава без благословията на Алфред Нобел. Да. Всъщност тя е основана а, много след смъртта му в някакъв момент а, от Нобеловия комитет са взели решение, че има нужди от такава награда. А, та, тази годишната награда по економика се връщва на три учени. Даран Акемогу, Саймон Джонсън и Джеймс Робинсън за изследванията им на тема защо някои държави са бедни а други са богати и защо това понякога продължава с векове? Мисъл, при да. тези си а, да изследвания, видим. учените, разбира се, и економистите, да ги наречем, за да не прескачаме малко границите, а, са установили, че водеща роля за това имат, без особени изненади, институциите. И всъщност най-добрата рецепта за просперитет на нациите, които тези а, изследователи са а, извадили прямо многогодишните си изследвания, е, че за да имаш такъв просперитет, са ти нужни едни добре работещи демократични институции. Защо? Целта им на тези институции всъщност по, по същество е да гарантират, че хората, които инвестират, ще получават и съответната възвръщаемост от това. Като обратното, когато няма институции, когато ти инвестираш, независимо дали става дума за време, пари, усилия, дори включително да инвестираш в себе си, за да се образоваш, за да се развиеш в определена посока, в крайна сметка някой друг може да дойде и да каже, не бе, това е мое. Като и да си го вземе, а ти да си абсолютно безсилен. Като ККП ККП Китайската комунистическа партия Джак Ма, например. това се сетих просто, нали? Защото. Mm -hmm. Пак имаш пример с генериране на mm -hmm. богатство и за да. да. Съответно, когато е така, няма никакъв смисъл да инвестираш нито в себе си, нито в другите. И това прави хората безумно пасивни. Ние се само правим, по себе че работим, си... вие се правите, че ли плащате. А, така. И съответно. Няма растеж по този начин. За да докажат това си твърдение, те са те, в наши дни економически експерименти, много трудно могат да се правят. Нали? Не е никак етично и хуманно. А, затова обаче те са използвали исторически данни за един грандиозен и скандален по своята същност социален експеримент, който се извършва преди 500 години и който е сравнително добре документиран, да разбира се, и това е европейската колонизация на Африка и Америка. И а, при това те са установили, че в а, тогава богатите държави, в които имало изградени институции, европейците, нали, европейците с Големи кавички, mm -hmm. знаеме, кои са били най-дейни в това, няма да ги споменаваме, по именно. Та европейците са съхранили само лошите институции, като са потиснали тия, които са работили добре. Идеята е, че лошите институции са им давали необходимата свобода и са ги улеснявани в това да заграбват ресурси, да създадат една, една да институционализират износът на природни и всякакви ресурси от тези държави, да. който е продължил десетилетия. Столетия, даже след като се е случило това нещо. А, в бедните държави, от друга страна, тези, които са били бедни тогава, по време на тяхната колонизация, а... Слабо. Съответно, те са били много слабо организирани, съставени са от а, едни такива трибалистични плем, племен родово общинен строй почти племена, които непрекъснато воюват помежду си, или малко наброй групи, които взаимно се потискат в продължение на столетия. А съответно, на, там се е наложило на колонизаторите да изградят на ново работещи институции. И всъщност, така някои бедни държави преди 500 години сега са богати, а много от богатите тогава сега са бедни. Да. И всъщност Даран Акемогу и Джеймс Робинсън са и автори на книгата, за която ти спомена по-рано. Тя се казва Защо държавите се провалят? А, мисля, че на английски е как се казваше е оригиналното заглавие? Не uh, no can... Why countries fail? Why countries fail? Or... Мисля, че countries... нещо такова. такова. Why states fail, може би. Не съм сигурен, да. А, бяха чел преди, преди, доста време и а, наистина това е комбинация между а, нали, нещо, което на пръв поглед ти се струва очевидно, а, но то става очевидно чак след като си го да. прочел. Нали? Смисъл, рецептата очевидно е много проста. Работещи демократични институции, мисля, че за всеки един е ясно, че, а, че стоят в основата наистина на, на едно добра, добро Съжалявам, работещо че ще разочароваме истината след <към> нашите слушатели. Yep. Да, това, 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 не работи. А, и, нали, от друга страна, си вземе една, една, бележка, може би, от тая книга а, и да му се не види да отидем да гласуваме. Сега аз рядко си позволявам така политически изказвания, макар че мисля, че го правя почти във всеки, във всеки епизод. А, обаче, да. Моля ви Така, а, добре а, Благодаря ти Никол, страхотен епизод Надявам се приятели да ви е харесал а, Ще напълним всички бележки на епизода С а, така референции към статии Към видеа, за да може наистина да разгледате Ако искате малко повече в дълбочина Тези наистина а, основополагащи а, за, за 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 бъдещето на, на човечеството Разработки а, да, ще ви го оставяме надолу в бележките. Вероятно, някъде отдолу ще ви се помолим и също така да подпомогнете това, което правим. сайтът е patreon.com, на на черта RACIOBG. Може да станете на наши патреони и да си говорите с Никола в нашия Discord канал и да получавате тук там е по някое ексклюзивно съдържание. Тук виши едно а, така хубаво ексклюзивно място на нашите физически събития, които вече правиме по колко? Две на месец, поне. Разбира се, едно бързо напомняне. 9 ноември София Тех парк Рациофорум, приятели. Нашето най-голямо събитие за годината. Купете си билети от сега. Чакат ни много интересни теми, като планетарна защита, чудесата на математиката, там шесте най-трудни нерешими проблема, които аз съм убеден Никола, че дори да слушам внимателно, дори и вече да съм видял презентацията на нашия лектор. Аз още нищо не разбирам. А, но, ако искате да призвикате ума си, купете си билети сега и елате на форума. Благодарности на Жоро Батилов, нашият режисьор и оператор и на Явор Пачовски, нашия тон режисьор и не на последно място, на Никола Киреков за невероятното съдържание. И, и какво? Те получават нашата Нобелова награда за продукция на подкаст. Точно така. Точно така. Благодаря и на мен, Балея. тъй като на мен не ми се случва. Ба, не, е лев. Левче. За мен. Левче. Дома, те да си го разделят. Айте. Това беше всичко от нас, приятели. До следващия път. Чао!